Здравейте, приятели! Аз съм Промастър БГ. Днеска, не Промастър, вече съм съкратил геймера. Днес ще ви покажа, как да си смените името без интервали, без нищо. Аз по-начало не знаех, но после видях този клип, който така ден назад. Хайде. Да, все пак, още един път назад. YouTube. Не е това. Аре, дай ме. Още един път, давайте заглавието и вие да се научите, но аз ще ви науча в това видео, така че... То няма смисъл, аз ще ви науча в това видео. Но да мога да се разбера как се направя канала на части, като ето този. На компютър. Така че умолявам ви от със сърце, тази вечер ще разбера още малко. Ето вижте както е на части. Ето, описанието, така. Други. Плейсти, видеоклипа и централна страница. Моля ви се, обяснете ми как се направя това на части, въобще не го знам. Но ще ви покажа как се делите името, примерно, като това име. Като тук. Цъкате тук на вашата снимка. Аз трябва да се оправя с този телефон. Да. Виждате това колелце. Цъкате го. И виждате ето където до името ви редактиране в Google. Всичко Google. Цъкате го. И трябва да се покажете тази страничка. Ако не ви се покаже, не знам що е това. И сега ви показва, че може и с фамилия, може и без фамилия. Ами, тук примерно... Чакайте. Трябва да се го опра. Ето, сега, ако ви се покаже фамилия и това, трябва да си стиете ето фамилното, да добавите само това и ще ви се покаже това. Който тук си добавяте вашето име, тук също си добавяте вашето име. Окей, цъкате. Промяна на името. И гледате са, магия. И тук трябва да разстартнете един път. И ето вече си с вашето име, каквото искате да ето. Тук тази страничка се тъпи, това. Но, това вече всичко това ви, ако е харесало, дайте палец нагоре и subscribe. И ще видим следващия път. Чао!